Здравейте, приятели! Аз съм Ейбо, това е Zoom и графа ще ни е страничен наблюдател сега, защото в центъра на интервюто ще е Атанас, който завърши точно преди броени дни музикален формат. Как си след гласът на България? Ти си победител. Мисля, че все още ми е нужно време, докато разбера какво точно се случи. За момента е голяма суматока, от всякъде хора се обаждат и искат да им говоря. И да им пееш, може би? Не, за щастие не искат да им пееш. Само отговарям на въпроси постоянно. Може би трябва да мине една седмица, докато всичко се окрути и да си остана сам със себе си, защото за момента единственото време, когато оставам сам със себе си, е когато легна да спа. И да. Ангажирано ежедневие, доста лудница. Можеш ли да опишеш адреналина от сцената, като по принцип? Не мога. Трудно. До усещане, може би. Не може да се опише, трябва да се изживее. Не, няма начин. Какво ти предстои от тук насетне? Работа по музика. Надявам се до 2 месеца да пусна песен. Работя по въпроса, още преди края на формата. Нещо, което може малко да се тизне сега или още е рано? Още е рано. Добре, пожелавам ти успех и много музика на всички.